трябва да се климатизирам. Не се чувствам много добре, макар че подготовката ми протичаше нормално. Все пак имам още един старт, който е в последния ден. Надявам се тогава, че ще плувам по-добре, ще съм си отпочинала. Цялото това преживяване и всички емоции, които са повече положителни, също показват влияние. Надявам се следващия старт да се представя по-добре. Добре, изглеждаш ми доста емоционално. На какво се дължат тези емоции в тебе сега след това състезание? Ами, тук съм без моя личен треньор, майка ми Гергана Василева и Георги Дангалаков, но какво? Разбира се, всеки нормален човек би се вълнувал да участва на такъв форум, гледайки за обикалящото около него. Аз съм пътувала много, но тук всичко е много по-различно. Това е Олимпиада, най-добрите пловци. И чувствам се горда от себе си, че успях да стигна. Тук не подобрих постиженията си. Ако бях по-добре, може би с най-доброто си лично постижение, ще да съм 10 позиции по-напред, но това в случай няма значение. Претърпях и малък инцидент, точно непосредствено преди старта, новия ми баланс се скъса. Трябваше да го сменя за 5 минути, но случат се такива неща. Значи късмета не е бил на твоя страна до този момент. Кажи ми какво е изживяването за един млад спортист да си на младежки олимпийски игри, един форум, който се провежда за втори път, но придобива все по-голяма популярност. Мисля, че едно стъпало напред към развитието ми и това много ще ми помогне за напред, ако успея да покрия норматив, да участвам и на голямата олимпиада в Рио, каквито са амбициите ми след 2 години. От какво се лиши, за да дойдеш да участваш тук? Знам, че си имала предложение и за други състезания по същото време. Да, така е. Можеш да участвам на Европейското първенство за мъже и жени в Берлин или да отида на почивка с семейството си. В крайна сметка избра да участваш на тази олимпиада? Разбира се, такава възможност веднъж в живота получава човек.